Скъпи граждани на Самоков, живеем на едно от най-прекрасните места в България. Тук човек трябва да бъде здрав и да се чувства щастлив. За жалост обаче, при нас не винаги нещата са така. Ние не се грижим добре за това място. Това личи от многото изсечени дървета наоколо, от безбройните незаконни сметища в града ни, от начина, по който гласуват нашите съветници в Общинския съвет и като цяло от безверието на хората, че нещо зависи от нас. Аз вярвам, че нещата зависят от нас. Точно за това 2 месеца бях по улиците на Самоков и събирах вашите подписи за провеждане на местен референдум за преместване на площадката на новото депо. И въпреки, че референдумът все още не е насрочен, аз продължавам да вярвам, че нещата зависят от нас. И че те някой ден ще се случат, защото ние влагаме в тях нещо от себе си. Вярвам, че Самоков може да бъде едно по-добро и по-чисто място. Че управляващите в Общинския съвет няма да бъдат винаги едни и същи. Че там могат да влязат нови, честни, независими и отговорни хора, които ще слушат това, което им казват гражданите. Искам Самоков да има по-малко незаконни сметища, повече зеленина, повече велоалеи и колелета по тях, повече екологично земеделие, повече устойчив туризъм, който да се грижи за хората и за природата, а не за интересите на няколко олигарси. Искам да има повече запазено културно наследство и като цяло повече култура в нашия живот всеки ден. Затова ви призовавам на 25 октомври да гласувате за зелените с номер 20 в бюлетината. За чиста природа и честна политика в община Самоков.